Добре дошли и благодаря за това, че се присъединихте в така скоростно обявеното и съответно случващо се събитие. Темата е всъщност наскоро излязлата нова версия на OpenSUSE Leap 15.6. Тъй като това е майнър версия, нали, няма тук да отделим много време на новостите, просто защото реално съществените, да кажем, за нас като потребители, новости не са чак толкова. Нали, в крайна сметка това е типично за сервис паковете или за майнър версиите. Все пак обаче, разбира се, ще обърнем внимание на това какво получаваме с тази нова версия, като освен това ще кажем и 2-3 думи за OpenSUSE, така света в момента. Т.е. ще обърнем внимание на няколко неща, които предстоят или са в процес на случване в OpenSUSE общността изобщо. После ще минем към OpenSUSE общността, нека да наречем България, като там също ще кажа какво предстои. И едва след това ще се насочим всъщност към това, което е основната тема, а именно какво е новото, съответно какво се променя за нас в 15.6 и после ще обърна внимание на това какви са ни опциите за превключване в света на OpenSUSE, т.е. ако да кажем до сега сме ползвали OpenSUSE Leap, имаме ли някакви варианти, съответно как се случват тези, т.е. какви са и как се случват, и след това ще ви покажа всъщност един възможен път за случване на нещата. Така, сега както казах, първо 2 думи за това какво в момента се случва в общността, в световен мащаб, нека да го наречем. Може би част от вас са запознати, а може би не, затова го казваме. OpenSUSE общността има няколко годишни събития, 2 са така по-откоряващи се сред тях, и това са годишната OpenSUSE конференция. Тази годишната на практика предстои след няколко дни, така че ако някой се чуди какво да прави, му се разхожда до Германия, разбира се, би могъл да се включи в това събитие. Разбира се, има варианти да го гледа изцяло онлайн. Самото събитие е безплатно, без значение как човек би участвал в него, като, както името подсказва, то е фокусирано изцяло върху OpenSUSE, върху случващото се в OpenSUSE общността, съответно случващото се с различните дистрибуции и различните други продукти, които са част от тази общност. И всъщност това е място човек да научи какво ново предстои. Другото голямо събитие, отново на годишна база се случва, то пък е за другата част на света, за Азия, като самото събитие мени позицията си, т.е. място на провеждане, но тъй като самото събитие, както виждаме, е със заглавие OpenSUSE.Asia, винаги е някъде в Азия. Тази година е в началото на ноември в Токио. Отново безплатно събитие и пак фокусирано основно върху OpenSUSE. Така че има варианти. Сега, разбира се, има и много други събития, по-манички или пък локални. В частност имаме такива и в България. Те не са изцяло OpenSUSE ориентирани, но поне има присъствие на OpenSUSE, понякога има и някоя тема. Така че една от възможностите да проверявате какви са предстоящите събития с някакво участие на OpenSUSE, т.е. не е задължително са изцяло OpenSUSE събития, е на ето този URL. Така. И нека се прехвърлим всъщност към нашата географска ширина. Какво се случва в България в посока OpenSUSE?
за съжаление, не чак толкова много неща, колкото може би е добре да има в една общност. Добре е да има повече събития, сбирки и така нататък, но така или иначе до тук, т.е. първата половина на тая година, сме участвали, т.е. имали сме присъствие с тъй наречения пътуващ щанд. Не знам дали сте засичали се публикациите на пътуващия щанд на OpenSUSE, но на тези две събития успяхме да се включим, съответно в Велико Търново и в Пловдив. И по отношение на срещи, това за съжаление е първата среща, която аз лично успявам да организирам. Не ми е известно да са се случили други, така че явно първата ни половина от годината не е протекла много активно, но пък за сметка на това втората половина се надявам да бъде такава изпъстрена с повече събития и участия, а именно за тези от вас, които не са така запознати, има една инициатива IT турне се казва, или IT тур. Тази инициатива на практика включва няколко града в България. Велико Търново, съответно Варна, Бургас, Пловдив, Русе са градовете и има такава пътуваща конференция в една събота по определен график, разбира се случва. Може да проверите предстоящите събития на тази страничка. Всъщност остават реално повечето предстоят, а именно Бургас, Варна, Русе и Пловдив. Като плана е, разбира се, на всички тях да има пътуващия щанд на OpenSUSE да бъде там. Така че ако сте в район, в който предстои такова събитие, разбира се, може да се видим на живо. Освен това, в края на годината е българското голямо open source, и не само open source, изобщо за отворени технологии, най-общо казано, събитие OpenFest. Така че той е в София. 2 дни, доста интересно и обхватно събитие. Така че ако искате, също може да се включите в това. Като освен тези предвидени участия, разбира се, бихме могли да се включваме и в разни други местни инициативи, стига, разбира се, някой да влезе в контакт и това да бъде изпълнимо. Извън това, със сигурност ще направим още една-две срещи, т.е. в някакъв такъв формат. Трябва да видя какви теми, разбира се, да представя, или пък ако някой от вас иска да представи тема, още по-добре, или ваш познат, не е задължително да е някой тук в момента присъстващите. Така и още две общи приказки. Работя по две инициативи, които не са пряко свързани с SUSE и с OpenSUSE, но поне едната от тях не е пряко свързана. Но може да се сторят интересни на вас или на ваши приятели, близки, няма значение. Едната инициатива се казва Linux Essential Study Group. Това ще бъде няколко вебинара, кратички, фокусирани на темите, които влизат в сертификацията Linux Essentials, като идеята на тези вебинари, разбира се, няма да бъде само с тях, т.е. това не е идеята, не е по дизайн така, разбира се, на някой може това да му е достатъчно, но идеята на тези няколко вебинара не е, разбира се, да изместят необходимостта човек да посети курс или да чете книги, или да гледа там някакви видеоуроци, а идеята е по-скоро да му се систематизира така знанието и съответно да види на къде е в своята подготовка, преди да се яви евентуално на този изпит Linux Essentials. Това е изпит от групата сертификати и изпити на Linux Professional Institute или LPI. Но разбира се, човек може да се включва в тази серия вебинари, дори да не планира да се явява на изпит, просто така да си свери часовника. И другата инициатива, по която работя и предстои да пусна, това пък се казва SUSE Certified Administrator Journey. Тук идеята е подобна, но просто водещото е сертификацията на SUSE за администратор.
Това е първото ниво сертификация на SUSE. Да, сходни инициативи. Едната е обща, другата е по-фокусирана върху SUSE продуктите. Нямам в момента дати конкретни. Стига така да бъда готов с материала и съответно графика. Разбира се, ще го оповестя по стандартните популярни канали. Така че следете каналите. И стига толкова общи приказки, също да се насочим към основната тема. Основната тема е тази излязла наскоро нова версия на OpenSUSE Leap, а именно 15.6. И сега не знам доколко сте следили как се случват и развиват нещата около OpenSUSE екосистемата изобщо и в частност OpenSUSE Leap, но със сигурност, ако така се интересувате в тази посока, сте чули или сте усетили, че има някакви неясноти. Сега какво ще се случва с тази дистрибуция? Тя ще продължи ли да съществува, под какъв формат и така нататък. И причината за това е, че в крайна сметка OpenSUSE като общност, тя не стои на едно място, тя се развива. Продуктите, които са в тази екосистема, те също се развиват. В частност и OpenSUSE Leap дистрибуцията, така че нормално е да има понякога промени, които изглеждат било то плашещи, било то водещи до несигурност. Сега аз в следващите няколко реда ще се опитам да сложа, така да кажа, на масата това, което е ясно, това, което е наполовина ясно и това, което пък съвсем нямаме яснота какво ще се случи, с идеята евентуално да разсея някои слухове, които знам, че витаят в публичното пространство. Но преди това да видим също какво се случва с тази нова версия и после ще стигнем до слуховете. Като всяка нова майнер версия, имаме промени в няколко направления. При всички положения имаме пакети, които отпадат. Защо така? Защото, да кажем, те са останали без съответно хора, които да ги поддържат. Или просто има някакъв друг вид несъвместимост с курса на продукта. Така че и тук в 15.6 имаме такива неща, които отпадат. Както ще видим, също някои отпадат и това е малка извадка. Нали? Това са основните неща, по-забележимите неща, които отпадат. Някои от тях отпадат, като примерно Bumblebee пакетите, просто защото има алтернатива, да кажем по-добра, по-поддържана алтернатива на тяхно място. Съответно, сходна посока са нещата и за четвърта версия на KDE и съответно на Qt фреймворка. Просто те са пък вече стари. И трябва при положение, че имаме по-новата версия и имаме от достатъчно време, няма смисъл това да продължи да се, така да кажем, дундурка на не много разговорен език. И средната позиция тук, която съм поставил, са N на брой Python пакета. Аз накрая на слайда съм включил и линк, където разбира се може да ги видите индивидуално кои са тия пакети, които отпадат. Те пък отпадат поради проста причина, че няма кой да ги поддържа. И включването им в една по-нова версия очевидно би довело по-скоро до повече проблеми. Така че просто там е взето решение да отпаднат. Но като цяло няма, нали, като оставим може би Python пакетите, няма някакви притеснителни неща, които са отпаднали. И като казвам Python пакети, това не е целият Python като такъв, това е просто конкретен набор от пакети. Съответно има промени. Промени не в посока премахване, промени в посока, примерно, по-нови версии на съответните пакети или пък добавяне на функционалности. Всъщност нещо, което е традиционно за сервис паковете или за тези майнер релизи на дистрибуция като OpenSUSE Leap, това е, че с всяка следваща майнер версия има и по нещо ново. И като казвам ново, това не е просто нова версия на някакъв пакет, примерно кърнала, нали, е с нова версия. Окей, това е нормално. А има добавки на неща, които е нямало в предходната версия.
Една от промените, и тя не касае толкова смяна на пакети или добавяне на нови неща, това е просто промяна в ключа, с който се подписва съответно, се подписват репозиторите и пакетите. Ясно е, надявам се, че повечето пакети, разбира се, в новата версия влизат с тях на по-нова, по-съвременна, по-актуална версия. Аз тук съм извадил само версията на кърнала, защото това е нещо, което хората много често питат. Не защото непременно винаги чак толкова им е важно или ги вълнува, но просто питат. В 15.6 кърнала е 6.4.0. Очевидно не е най-новия, но е сравнително актуален като версия. И тук споменавам само още нещичко, което пък е ново като функционалност в този сервис пак или в тази майнър версия. Това е Cockpit Web интерфейса или Web интерфейса. Може би сте попадали на него, може и да не сте. За тези от вас, които не са попадали, това е, както името подсказва, Web интерфейс, който може да инсталираме и съответно да управляваме нашата машина изцяло през Web. Представете си, примерно, че искаме да си направим някакъв virtualization host, да кажем с KVM. Съответно, там нямаме графична среда и така нататък, или няма нужда да имаме. Слагаме си и Cockpit отгоре, и в случая говорим за него, разбира се, има алтернативи. И си, когато искаме графично така взаимодействие с нашата машина, може да ползваме именно Cockpit. Или пък, примерно, ако искаме да си създадем контейнерен хост, да си пускаме, да кажем, подман контейнери, отново Cockpit може да ни влезе така в действие. Или пък искаме да си направим storage сервърче или решение. Cockpit пак може да свърши работа и така нататък. Всъщност Cockpit, освен бидейки веб интерфейс, той реално си има модули и си има фабрични модули, стандартни модули, които ни покриват различни функционалности, като да кажем работа с контейнери, работа с виртуални машини и така нататък. Но освен това има и възможност ние да си го доработим. Тоест бихме могли да си напишем модул за нещо, което ни липсва, което искаме да може да ползваме под Cockpit. Иначе като инициатива Cockpit идва от Fedora общността. Доскоро беше наличен само в OpenSUSE Tumbleweed, вече е наличен и в Leap. И затова му обръщам такова внимание, защото за хората, които сега ползваха Leap, да кажем, че нямаше лесен, натурален начин да могат да почнат да работят и с Cockpit. Сега пак казвам, това не е детайлен списък, детайлна информация има на ето този URL за промените, или иначе казвам за релиз ноутовете. И сега две думи за неяснотите или слуховете около бъдещето на Leap. Има някои неща, както ви казах по-рано, съм ги разделил на три категории. Сигурно, несигурно и възможно да стане. Започваме от сигурните неща. При всички положения ще продължи да има Leap като продукт, т.е. планиране Leap 16, сега точна дата няма за пускането му, но е предвиден за 25-та година. Също другото сигурно нещо за Leap 16 е, че той няма да бъде класическия Leap, с който сме свикнали до сега, евентуално. По ред причини курса леко се сменя и ще бъде базиран на тъй наречен Adaptable Linux Platform или ALP, както евентуално сте го мяркали тук, там е съкратено. Сега това е голяма инициатива в SUSE и в OpenSUSE, в двата лагера, което също е един лагер в крайна сметка. Това е курса за бъдещите продукти, както в Enterprise света, така и в общността. Така че няма как да се избяга от този курс. Сега това не е непременно задължително да е нещо плашещо или лошо, просто леко, нека така да го обобщим, Leap ще почне да се отдалечава от класическия, нека да кажем така, от класическия Linux, от класическата Linux дистрибуция.
И това може би поражда така някакви брожения, някаква несигурност. Сега, в крайна сметка, общността има глас. Друг е въпросът доколко хората успяват да си кажат мнението и съответно да го аргументират. Но думата на общността в някакви граници се чува и в този смисъл при всички положения в LEAP 16, поне така обявено, аз сложил съм го в категорията possible, нали, възможно, защото докато не го видим, нали, няма как да сме 100% сигурни, но твърди се, че в LEAP 16 ние ще продължим да имаме така non-immutable и immutable възможност за инсталация на LEAP дистрибуцията. Какво ще рече това? При immutable, нещо, което става все по-модерно и все по-често срещано в съвремието, и редица дистрибуции вече прибягва до това. Това е в крайна сметка, най-грубо казано, имаме read-only, т.е. системата зарежда от read-only дял, root дял. Съответно, ако инсталираме нов софтуер или пък правим апгрейд, това се случва как да кажем, в отделен снапшот. Ясно е, че това нещо трябва да стъпи на някаква файлова система от типа на Btrfs. Специално за OpenSUSE това е Btrfs. И съответно, за да приложим новостите, ние трябва да рестартираме машината, за да може да така се случи превключването към, примерно, новата версия или апдейта. По отношение на потребителските приложения и вкарвайки и Adaptable Linux платформ в играта, това пък означава, че все повече ще инсталираме приложения, не използвайки класическия RPM подход, а по-скоро контейнер-based подхода. Така че тук, отново комбинирайки, нали, тези думички immutable и non-immutable с Adaptable Linux платформ, това допълнително така увеличава притесненията в крайна сметка на хората в общността. Какво точно ще се случи с LEAP. Уверението е, че, както казах, ще имаме и non-immutable, т.е. по-близо до класическия подход, начин за инсталация, съответно за работа, но и ще имаме по-новия, по-модерния и ще имаме възможност за избор. Друго нещо, което се твърди, че разбира се е възможно да се случи, стига да има такава необходимост, това е по принцип 15.6 се твърди, че е последния сервис пак или последната майнър версия, но ако по някаква причина, разбира се окаже, че времето до LEAP 16 почне да нараства и това създава опасност в един момент 15.6 да остави хората без сапорт, най-общо казано, всъщност ще бъде пуснат още един сервис пак или още една майнър версия. Но в момента, поне по публично достъпната информация, аз за съжаление също не разполагам с друга, 15.7 по-скоро няма да има такъв сервис пак, но в случая необходимост има готовност или ще има готовност да бъде пуснат. И нещо, което е крайно несигурно при всички положения, е как всички тия промени наистина ще се отразят на нас, на хората, които ползват тази дистрибуция, изобщо на общността, която стои зад OpenSUSE или е част от OpenSUSE. Пак казвам, обаче гласа на общността се чува, така че какъв е варианта ние да влияем на нещата? Вариантът е примерно да изтеглим дистрибутив, макар и в ранен стадий, примерно на ALP или на Adaptable Linux платформ. Да го инсталираме, да си поиграем, да видим какво ни харесва, какво не ни харесва и съответно да дадем своята обратна връзка. В крайна сметка, колкото по-силен е така, и по-концентриран нашия глас на хората, които го ползват, толкова по-влиянието му съответно е по-голямо. И независимо как ни изглежда сега тук на нас няколко души, говорейки си, кой ще ни чуе нас тук, кой не знае. Истината е, че назад във времето, ако човек разгледа какво се е случвало примерно в форумите или в мейлинг листите на OpenSUSE, ще види, че не е така, че
гласа на общността, стига да, разбира се, нещата са поднесени с аргументация, бива чуван в по-голяма част от случаите. Така че ако просто само се придържаме към слуховете и така се тревожим, без реално да пипнем нещо, да видим, и то може пък също да не е лошо. Това, че ние сега сме свикнали с един начин на работа, не означава, че смяната му към друг е нещо лошо. Напротив, може да е нещо положително. Така че, моят съвет към вас е, ако имате някакви притеснения, пробвайте. Било то Adaptable Linux платформ, някои от там ранните релизи, до които има публично, разбира се, достъп. Било то, ако искате, може да пробвате MicroOS, тя може да ви даде максимално така близко усещане до това какво предстои за Leap 16. И тя е, разбира се, публично достъпна, така че има какво човек да пробва, за да си изгради така информирано мнение по въпроса. И разбира се, трябва да следите календара има такива работни групи, специално за Leap 16 и съответно за Alp. И там хората организират периодично срещи, които са публично достъпни, съответно после резултата от тия срещи е публично достъпен, въпросните се пускат от време на време и така нататък. Така че, да, ние може да бъдем активна страна. Това е което искам да кажа с целият този слайд и не трябва да се притесняваме. Сега също тук трябва да кажа, че това, което току-що разказах е моя лична интерпретация. Аз не съм член на борда на OpenSUSE или пък не съм водещ разработчик на Leap 16. Никакъв разработчик не съм на Leap 16. В този смисъл това наистина е моя интерпретация и пак казвам, тя е базирана на публично достъпна информация, не е нещо от кухнята. Така, окей. Общи приказки, обаче нас ни интересува евентуално, или надявам се, как всъщност имаме съществуваща инсталация на OpenSUSE Leap, как да стигнем сега до тази нова инсталация, какви са ни вариантите. При обаче да видим и да разберем вариантите, ние трябва да видим и разберем връзката на различните дистрибуции в OpenSUSE екосистемата или проекта. И аз тук в една сравнително семпла графика съм се опитал да обхвана как стоят нещата. Реално, само да върна назад, извинявайте, така. Разработката, трябва да почнем някъде от началото, от извора. Разработката на OpenSUSE дистрибуциите, без значение коя визираме конкретно, тръгва от нареченото Factory или фабриката на OpenSUSE. Тоест там влизат всички пакети, там се случва така първоначалната разработка и съответно вземане на решение кое на къде, кога ще бъде включено и така нататък. В някакъв момент, след като нещата придобият едно задоволително, надежно, работно състояние, се формира тъй наречения Tumbleweed Snapshot или build. И да, евентуално знаем, че Tumbleweed е ролинг дистрибуция. Много хора като чуят това казват, мале, това не е стабилно, то е бета, няма такива филми. Това е стабилна production ready дистрибуция, просто е ролинг базирана. Тоест имаме възможно най-новите, но с стабилно поведение пакети, драйвери или каквото му кажем, както по-лесно му е да се го обясни. Така, и това да кажем се случва примерно веднъж седмично, веднъж на 2 седмици, на някакъв не строго фиксиран интервал. Що не е строго фиксиран? Защото водещото е всъщност стабилността, нали? А не толкова всяка сряда да имаме нова версия, нов релиз. Така, и това е Tumbleweed. Къде се появяват другите дистрибуции? Всъщност и тук вече има периодика, веднъж годишно от това, което се така случва и по-скоро в Factory и Tumbleweed, се формира или се подготвя версията за
SUSE Linux Enterprise, т.е. релиза за SUSE Linux Enterprise и респективно за OpenSUSE Leap. Всъщност защо респективно? Защото те, спокойно може да мислим за тях като за едно и също нещо, просто брандирано по различен начин. Но водещо Enterprise дистрибуцията в някакъв смисъл, т.е. това е фокуса на случване на нещата и от нея по-скоро се появява и Leap. И за тях се казва, че те са бинарно съвместими. Те са на практика едно и също нещо. Просто тук имаме, разбира се, Enterprise ангажимент, абонамент и така нататък, поддръжка и всичко останало, докато това нещо го ползваме напълно свободно и безплатно. И двете са с отворен код, нали? Тук също много хора вземат грешно решение, то това вече е closed source, това е open source. Няма такива филми. И това е open source, и това е open source. Просто има различен ангажимент в един и в другия случай. И оттам насетне всъщност се появяват още много други вариации или дистрибуции в крайна сметка. Под SUSE Linux Enterprise се появяват съответно сървърния продукт, десктоп продукта и микропродукта. Това са поне основните продукти. Нали? Тук не говорим сега за някакви специфични надстройки, като примерно High Availability и така нататък. Нали? Тук говорим за основните продукти. Това е напълно достатъчно да го сложим на маста. Така, и това е по отношение на Enterprise. Сега обаче ние сме събрали да си говорим по-скоро за комюнитито. Там също нещата се движат. Съответно от OpenSUSE Leap се появява като следваща стъпка дистрибуцията OpenSUSE Leap Micro, която спокойно може да кажем, че кореспондира с SUSE Linux Enterprise Micro, отново имайки това разделение Enterprise дистрибуция и съответно Community дистрибуция. Всичко това са дистрибуции в SUSE OpenSUSE семейството. Но има и още. От OpenSUSE Tumbleweed, друга дистрибуция, която почва своето начало, това е OpenSUSE MicroOS. Всъщност тук идеята на MicroOS е подобна както на SUSE Linux Enterprise Micro и OpenSUSE Leap Micro, с тази разлика, че докато тези две микрота стъпват на LTS дистрибуциите, т.е. те са вариация на самите LTS дистрибуции, имат фиксиран релиз, график, по-предвидимо поведение, така да кажем, във времето. OpenSUSE MicroOS е отново ролинг дистрибуция. Тя е базирана на това, което идва в Tumbleweed. Нали? Съответно, може да очакваме, ако не е абсолютно същия, то много близък график на новите билдове или релизи. И съответно на база на OpenSUSE MicroOS имаме още едни следващи итерации, които също са дистрибуции, но вече специализирани, така да кажем. OpenSUSE Kalpa и съответно OpenSUSE ION, да кажем, че е един вариант за произношение или за прочит. Като просто те са MicroOS, но съответно с графична среда. В единия случай говорим за KDE, в другия случай говорим за GNOME. И ако оставим нещата така на тази картинка, ще се окаже, че тук в OpenSUSE света ние имаме избор само между консервативно поведение в лицето на Leap или на Enterprise частта и ролинг поведение. И понеже това сега то върши работа на много хора, но в същото време и на друга част пък от хората не върши работа. Не дава достатъчно така избор. Общността видя това, разбра това и направи още нещо по средата, а именно OpenSUSE Slow Roll. OpenSUSE Slow Roll, извинявайте, както може да видим по тази схема, стъпва, т.е. е резултат от OpenSUSE Tumbleweed, но с тази разлика, че Slow Roll на практика води до забавяне. И затова това име, т.е. по-бавно търкаляне. Докато Tumbleweed, по принцип Tumbleweed са уния хращчета, които по кълбойските филми се търкалят в пустинята. В случая Slow Roll е препратка пак към това, но по-бавно търкаляне. Идеята тук на Slow Roll е, че нямаме релизи билд всяка седмица или там през седмица. Имаме забавяне, чувствително забавяне. Да кажем, примерно един път в месеца или примерно един път на 2 месеца. Но
За разлика от Leap, където имаме релиз един път годишно, тук имаме няколко пъти в годината. Нали? И това ни дава възможност хем да сме почти с най-новите неща, хем да имаме така привкус на консерватизъм. Консерватизъм в случая е малко силно, какъвто евентуално бихме имали при Leap. Тоест Slow Roll се стреми да ни даде най-доброто от двата свята, така да кажем, от консервативния на вършен базираната дистрибуция и гребена на вълната от ролинг дистрибуцията. И сега, след като имаме тая картинка, вече основателно може да се зададем въпроса, окей, аз сега да кажем имам Leap 15.5. Той има още няколко месеца сапорт, горе до края на годината. Само, че вече след като е излязла новата версия, е крайно време да вземем решение, да превключим евентуално. Било то към 15.6, било то към някой от другите. И на следващия слайд също аз ще ви дам възможните превключвания и след мъничко ще ви демонстрирам вариант за това. Да приемем, че работим с Leap 15.5. Нали? Би следвало да не сме с по-стара версия, ако сме си обновявали дистрибуцията периодично. Но дори да сме с по-стара, примерно 15.4 или 15.3 по някаква причина, или пък още по-стара, разбира се, можем поетапно да стигнем до актуалната. Сега, като цяло съвета на хората, които разработват OpenSUSE, в крайна сметка, е ние да не изоставаме толкова с версиите. Не случайно, след като излезе новата версия, в случая излезе 15.6, ние имаме няколко месеца, горе половин година, време, в което двете версии се застъпват. И да, през тази половин година ние имаме лукса все още да ползваме старата 15.5, но би трябвало да го правим с идеята, че в някакъв момент трябва да се подготвим да превключим към по-новата. Сега за някой това превключване е лесно, за други не е толкова лесно, зависи в крайна сметка какво правим с тия дистрибуции. Нали? Така, но приемаме, че нямаме никакви такива усложнения. Единият ни вариант е, имайки 15.5, след мъничко ще ви покажа командите, те са изключително семпли, за 0 бройки може да минем към 15.6. Оттам насетне, всъщност, дори без да преминаваме към 15.6, можем още от 15.5 да скочим към Tumbleweed. Тоест решили сме, че имаме инсталация, която вече не ни трябва да е консервативна. Искаме да минем на ролинг подхода. Няма никакъв проблем. Отново изпълняваме 2-3 команди, хоп, вече сме с Tumbleweed. Тоест конвертираме in place Leap към Tumbleweed. Вече след като знаем, че има и междинен вариант, а именно Slow Roll, да, може да минем и към него. Отново от, да кажем, 15.5, т.е. дори не е необходимо да сме с най-актуалната версия. Няма никакъв проблем да превключим. И разбира се, може да превключваме и между тези, които са отсам, а именно можем от най-новия Leap, след като можем от по-стар Leap да минем към Tumbleweed и Slow Roll. Същото важи и за най-новия Leap. Нямаме абсолютно никакъв проблем от най-новия Leap да минем към Slow Roll, оттам да минем към Tumbleweed или пък директно от най-новия Leap, разбира се, да отидем към Tumbleweed. Можем и още нещо, можем между Slow Roll и Tumbleweed също да се въртим. Сега ясно е, че няма смисъл да го правим през ден, нали? но бихме могли да конвертираме Slow Roll в Tumbleweed и обратно Tumbleweed в Slow Roll. И това е работещ вариант. И нека да ги видим сега тези неща. Сега в следващите няколко минутки аз съм планирал да направя на живо. Не просто тук да си говорим и да ви покажа команди. Разбира се, ще ви покажа и самите команди къде са. Съм ги качил. Така че за тези от вас, които евентуално трябва да напуснат срещата, в ето това репозитори, всъщност ето това е репозиторито в GitHub, съответно за днешната среща и самите слайдове, които гледахме преди малко, нищо, че пише invalid PDF, съвсем си е валиден.
И съответно демото, което сега ще покажа с всички команди и препратки, така че ако искате, бихте могли, разбира се, последствие да се поекспериментирате. Така, сега аз съм си заредил тук 15.5 инсталация, пускаме и ще направя едно пренасочване, за да ми е по-лесно съответно копи-пейст. Докато зарежда машината, тя е в NAT режим, съответно ще пусна един форвардинг, за да мога по-лесно да направя нещата, вместо да допускам много грешки, набирайки командите. Така че сега тия неща ги махаме от тук, те вече по-скоро не ни трябват. И си отваряме една сесия. И се логваме в тая машина. Сега, по принцип, когато говорим за апгрейд на дистрибуцията, както съм включил тук описание в нещата в GitHub репозиторито, е добре да направим редица подготвителни действия, като например бекъп на някакви данни важни за нас или пък на цялата система, примерно ако е виртуалка, това става много лесно. Самата процедура по апгрейд е добре да не се изпълня отвътре от самата графична среда, т.е. да не е от терминален емулатор, а да е примерно или да превключим системата в изцяло текстови режим, т.е. да спрем графичната среда, или съответно да я оставим да работи, но все пак да превключим към виртуална конзола и оттам да изпълним стъпките. Това се препоръчва, защото въпреки че всичко се тества, възможно е точно при нашата комбинация от неща да стане така, че нашата графична среда да запецне по някое време, оттам апгрейда ни да запецне и крайният резултат да ни хареса. Така също има препоръки за репозиторите, допълнителните, които евентуално имаме. Трябва да проверим те поддържат ли новата версия, имат ли отделен URL за примерно новата версия, към която минаваме. Ако имат, съответно да превключим към тях. Ако пък нямат, нали, това не е непременно проблем. Също така трябва да помислим, ще ги оставим активни ли тези несистемни, така да кажем, репозиторите или допълнителни, или пък ще ги изключваме. Трябва да огледаме нещата. И така. Също е добре да не прескачаме версии. Т.е. ако имаме 15.3, да минем през 15.4, 15.5, 15.6. Но в определени граници е възможно и да прескочим. Сега, както казах, препоръката е да не прескачаме, а да караме последователно. Така е. И сега, нашата машина в момента казахме с 15.5 лип и съответно има актуалния за 15.5 кърнал 5.14.21. И искаме сега това нещо да го мигрираме към 15.6. Така, една от стъпките, които трябва да направим е първо да си обновим информацията за хранилищата или за репозиторите, след което и да пуснем апдейт на системата, т.е. да сме сигурни, че сме с най-новите пакети за този клон, в който в момента работим. Нали? В случая 15.5, за тази версия, с която в момента работим. Така, изчакваме обновяването да приключи. И след това така, най-накрая. Сега, по принцип, при OpenSUSE и изобщо при Zypper, така като основен играч в случая в това, което правим, отделен рефреш не е задължително да изпълним. Рефреша се случва автоматично, в случай, че репозиторите не са рефрешвани скоро.
но в случая в тази процедура къде, за яснота, за пълнота или пък просто да го имаме експлицитно, разбира се, може отделно да си изпълним рефреш. Така. И междувременно, между вчера и днес, когато съм подготвил, да кажем, този шаблон, вече има пакети, които имат нужда от обновяване. Окей, обновяваме ги. Крайна сметка, затова изпълняваме тая стъпка. Така. Окей, имаме пакетите. Следващата ни стъпка е да проверим как са ни настроени в момента репозиторите, които в момента имаме. Като ако в момента работим с 15.4 или 15.5, реално няма какво да се притесняваме за репозиторите, тъй като в масовия случай, нали, говорим за системните такива, те използват променливата, релиз вътре в репозиторите. Тоест не е строго фиксирано, както е в това, което виждаме тук на първия ред, еди коя си версия, а вместо това, всъщност нека да отидем в тая папка и да видим едно от тях. Така, примерно ето това да го разгледаме. Ще видим, че ето, не както тук на този резултат, който ни излезе, 15.5 фиксирано, се използва тая променлива. И всъщност това прави нашите системни репозиторите гъвкави. В случая имаме две репозиторите, които не ползват тая променлива. За едно от тях не е проблем, за другото също не е, просто защото репозиторито е излишно. Айде да ги видим сега кое е. Първото, което не ползва тая променлива, това е всъщност репозиторито, което е регистрирано като част от процеса по инсталация. Това репозитори на практика ние бихме могли да го изключим. И да си продължим нататък. Реално това, което то ни дава, ако разгледаме URL-а, repo OSSS, ние имаме отделен запис, отделно репозитори, repo-OSSS, за същото нещо. В този смисъл това е просто един излишен запис, пак казвам, останал от самия процес по инсталация. И няма какво да се грижим за него. Няма нужда да сменяме тази фиксирана стойност с release променливата. Другото репозитори е просто такова, че е универсално. Както виждаме, тук няма цитирана конкретна версия. И няма също нужда да се притесняваме. Тоест няма нужда тук да се чудим сега как да го накараме да ползва release променливата. Първото, казахме излишно, така че можем просто да го махнем. В нашия случай, разбира се, може да видим листинга, да видим, че той излиза с номер 1, окей, и значи просто ще изпълним remove операцията за репозитори 1. И сега, ако пак повторим командата за проверка на това, кои са с release и кои не, ще видим, че остана само това, което е за OpenH264 кодека. Казахме, то не ни пречи. Окей. Следващата стъпка, след като сме се преборили с репозиторите, е, разбира се, да преминем към новата версия на репозиторите, като само да изтегля екранчето пак с материалите. Ако апгрейдваме по-стара версия, там където системните репозиторите не са по подразбиране настроени да ползват release променливата, примерно 15.3 да кажем, то може да изпълним тази команда, само че трябва да сменим 15.5 с 15.3, т.е. с съответната версия, за да пренапишем, да подменим, да пренастроим репозиторите, така че да почнем да ползват release променливата. Ако правите миграция от 15.4, от 15.5, специално за системните репозиторите, тази команда вече ви е излишна и не ви трябва. Просто те са съобразени с този подход. И в този смисъл, тъй като ние правим миграция от 15.5, просто продължаваме нататък, прескачаме тази стъпка. Следващата ни логическа стъпка е просто да кажем, подавам ти release променливата, но с съдържание 15.6. И искам да ми рефрешнеш всички репозитори. Но вече не за 15.5, а за 15.6. По този начин нашата инсталация ще види всъщност новите пакети.
и ще може да ги изтегли и да ги инсталира. Така. И след още мъничко ще имаме възможност, всъщност, ето, опресняването на пакетите е изпълнено и следващата стъпка е просто да изпълним Distribution Upgrade командата или DUP съкратено. И тук е много важно, нали? Когато правим миграция от един продукт на практика към друг продукт, без значение дали това е от 15.5 към 15.6, дали е от Leap нещо си към Tumbleweed или към Slow Roll, винаги командата е DUP, Distribution Upgrade, не е просто Upgrade. И съответно изпълняваме тая команда, минават всички проверки, дава ни детайлен списък какво ще се инсталира, какво ще се апгрейдне първо, съответно шаблони, индивидуални пакети, виждаме продукта, какво ще се случи, кои ще бъдат евентуално даунгрейднати, къде ще настъпи смяна на архитектура, обикновено смяната на архитектурата е към No Arch, т.е. пакета вече е станал универсален, не е фиксиран към конкретна архитектура, какво ще бъде премахнато и така нататък, и съответно детайлна, т.е. съответно обобщаваща информация, като мегабайти, като бройки и така нататък. И просто тракваме Yes и чакаме. Сега, за съжаление, този процес, тук има има увеличаване на пакетите, пак казвам, между вчера и днес. Вчера, когато съм правил засечките и сега, когато на живо го изпълнявам. По принцип, това отнема около 9 минути на този хардуер, на който го правя в момента, при тази инсталация, нарочно упростена такава. Но, разбира се, във вашата реална среда или съответно вашата експериментална среда, това нещо може да отнеме различно количество време. Тук, докато гледаме това нещо, как минава през екрана, това, което може да кажем също е, че сега самия процес по Distribution Upgrade с командата, с която го изпълнихме, реално първо изтегля пакетите, затова може да видим, че първо се случва Retrieval процеса и после след като всички пакети са изтеглени, тогава също се случва самия апгрейд. Не е едновременно да случват нещата, примерно ако прекъсне интернета, нали, да спрем до някъде. Това няма да бъде окей, няма да бъде приемливо. Ако обаче не ни се чака това, всичките 600 или 1000 или 2000, зависи каква е инсталацията, която апгрейдваме, нали, там е количеството пакети, които ще е необходимо за апгрейда, ще бъде различно. Ако не се чака всичкото това време, то може да използваме алтернативен вариант на командата, а именно този вариант Downloading Heaps. Това реално прави това изтегляне и прилагане на изтеглените пакети на бачове, на групи. Разбира се, това са групи, които не определям аз и вие. Нали? Това е групи съобразени с естеството на пакетите и така нататък, но да кажем постъпково се случва целият процес и бихме могли да подходим по този начин, нали? Ако имаме съответните съображения и аргументация за това. Така. Окей. Сега с оглед на това, че тук ще ни отнеме някакво време, както казах, около 9 минути. Аз ще използвам това време, докато това тече, да ви обърна внимание на още няколко неща, за да съответно да не ви отнемам после времето да ви показвам всяка една от стъпките между дистрибуциите. Ако пак се върнем на това репозитори, всъщност продължавайки надолу, аз съм ги включил и стъпките за преобразуване на Leap или пък Tumbleweed инсталация към Slow Roll. Като ако от Leap правите конвертирането и всъщност пълното демо за днес беше точно такова. От Leap към новия Leap, съответно оттам към Slow Roll, оттам към Tumbleweed, но реално за добавената стойност за вас може би няма да бъде толкова голяма, нали, да гледаме просто черния екран, докато се теглят пакетите. По-скоро може би е добре аз да кажа в момента, докато това се случва тук две думи. Реално процесът по превключване между Leap и Slow Roll е инсталиране на едно временно репозитори, което ще ни даде достъп до пакет,
който носи информацията за новите репозиторите, които ни трябват. Реално инсталираме пакета, съответно с това на практика създаваме условия за регистрация на новите репозиторита. След това си изтриваме съществуващите репозиторита, като може отново да си направим бекъп на репозиторита, ако искаме. Разбира се, бекъпа на самата инсталация или на потребителските данни, разбира се, това си е пак наше решение. Така, сега на пръв поглед това махането на репозиторите изглежда малко странно, нали? Що изтриваме всички репозиторите, как ще направим после апгрейд? Истината е, че този пакет, който сме инсталирали, казахме, той носи информация за репозиторите и почиствайки всички, ние създаваме на практика едно чисти условия, в които новите репозиторите бъдат регистрирани. Изпълнявайки Distribution Upgrade командата, тя включва в себе си реално необходимостта от рефреш на репозиторите. Да, в папката няма никакви репозиторита, но пък има инсталиран пакет с репозиторите. Това, което дистрибуцията отзад ще направи, е да създаде рипо файловете за тези нови репозиторита, идващи от този пакет, който сме инсталирали, slow roll repos. След това ще изпълни рефреш и след това ще изпълни, вече ще стартира командата Distribution Upgrade и пак ще ни изкара този дълъг списък, толкова пакета ще бъдат обновени, толкова деинсталирани, толкова еди-какво си. И реално това е цялата процедура. И съответно пак след N на брой минути ще имаме slow roll. По абсолютно същия начин може да превключим, или по почти същия начин може да превключим от Tumbleweed към slow roll. Значи можем както от slow roll към Tumbleweed, така и от Tumbleweed към slow roll. В един момент, ако решим, че Tumbleweed ни е прекалено бързо се случват нещата, може да дръпнем леко спирачката, т.е. да дръпнем по-скоро крака от гъста и да превключим към slow roll, да забавим темпото. Като съм включил съответно и разликата с това, когато е между Leap и slow roll и Tumbleweed и slow roll. Разликата е реално, че командата, която изпълняваме за инсталация на пакета с репозиторита, в същото време казваме махни ми съществуващия пакет за Tumbleweed и ми инсталирай пакета за slow roll. Това е което правим, иначе нататък стъпките са абсолютно еднакви. Като също така, когато от Tumbleweed към slow roll правим апгрейд или по-скоро миграция, то не е апгрейд, няма нужда да добавяме допълнително репозитори. Ние вече имаме всичко това, което ни трябва. И разбира се, можем от slow roll към Tumbleweed, тази предната стъпка от Leap или от Tumbleweed към slow roll, съответно може от slow roll към Tumbleweed. Процедурата е сходна на горната. Пак добавяме временно репозитори, деинсталираме пакет с репозиторите и на него място инсталираме нов пакет с репозиторите, изтриваме съществуващите репозиторите, изпълняваме дъп командата. И оттам насетне пак изчакваме няколко минутки и нещата се случват. Я да видим това докъде го докара. Вече инсталира пакетите, минало е средата. Така, аз ще се върна на предния екран. Нещо тук важно, ако някой от вас реши да си направи експеримент и не е ползвал до сега Tumbleweed или Slow Roll, трябва да имате предвид, че, и разбира се това е описано в тези линкове, които съм включил, че когато си обновявате пакетите на дистрибуцията, тук вече не говорим за миграцията, говорим за самото обновяване, примерно на ежедневна база или там на седмична база. Има разлика между командите, които се използват при OpenSUSE Leap и съответно при OpenSUSE Slow Roll и OpenSUSE Tumbleweed. Разликата е, че при Leap, за да си обновите вече инсталираните пакети, т.е. да си сложите там някакви пачове и така нататък, изпълнявате zipper update. Докато при Slow Roll и при Tumbleweed изпълнявате zipper dump, точно както при миграцията. Защо е така? Обяснението е много
семпло, просто защото когато обновяваме slow roll или tumbleweed дистрибуция или инсталация респективно, ние на практика апгрейдваме продукта. И затова правим dub команда. Тоест това е мини, ще употребя малко грешно словосъчетание, но съвсем нарочно това е нещо като мини миграцийка към по-новата версия на продукта. Така са ролинг или полуролинг дистрибуциите, в случая в лицето на Slow Roll и Tumbleweed. Докато при Leap ние просто изпълняваме обновяване, не Distribution Upgrade. Distribution Upgrade при Leap правим само когато слагаме следващия сервис пак, а не при ежедневното си обновяване. Така че това е много важна разлика и просто трябва да имате едно на ум, че когато работите с Tumbleweed и Slow Roll, винаги си обновявате пакетите с dub. Това е фундаменталната разлика. Междувременно процесът ни по апгрейд приключи. Разбира се, имаме редица файлчета, които се ползват, които трябва да рестартираме системата, за да влязат в действие, така че просто пускаме един ребут на системата и ни пречи тук да изтеглим сега виртуалката някъде отпред, да я виждаме какво прави. Така, вече пише Leap 15.6. Не 15.5, кърнала за момент видяхме, че е 6.4.0, т.е. вече не е 5 нещо си. И всеки момент ще ни зареди реално вече новата версия. И това е. Пак казвам, колко време ще отнеме този процес, зависи от текущата ни инсталация, от съответно количество инсталирани пакети, така че нещата варират широки граници от скоростта на свързаността, от скоростта на хардуера и така нататък. Иначе къде? Вече сме с новата версия, съответно да кажем това, което взехме като някаква отправна точка, кърнала ни вече е също по-нов като версия. И така, и това е цялата процедура. Няма, както може човек да види и да се убеди, няма абсолютно никаква философия и сложнотия. Нещата са съвсем лесни и изпълними. Така че би следвало да можете да си тествате тези неща и самостоятелно. Аз за всеки случай съм сложил тази връзка в самото събитие. Ако сте видяли събитието във Facebook, има връзката както към текущата сесия, в която сме ние с вас, и така и към материалите. Разбира се, ще ги пусна и тук в чата. Така и това са нещата, това е основното нещо, което исках да ви разкажа и съответно да ви покажа на днешната сбирка. Надявам се, че евентуално така някой от вас ще реши да експериментира и съответно ще тества и другите сценарии за миграция, тези, които казахме, между Leap и Slow Roll, между Slow Roll и Tumbleweed, и ще се убедите, че нещата се случват наистина много бързо и лесно.